Състав на окръжен съд в с председател Агнеса Ставарова определи присъда за млад мъж от Монтана, причинил смърт по непредпазливост при катастрофа. Пътният инцидент е станал на 28 юли 2015 година на кръстовище на обходния път на Враца и шосето за Криводол. Сблъсъкът е бил между автомобил, управляван от 81 годишен врачанин и друг зад волана, на който е бил млад мъж от Монтана. При инцидента е загинал по-възрастния водач, който при удара е излетял от прозореца. В хода на разследването Станало ясно, че именно той е предизвикал катастрофата. Не е спрял на знак Стоп и директно е навлязал в кръстовището, отнемайки по този начин предимството на другия водач. Съдия Ставарова разясни, че по време на съдебния процес мъжът от Монтана участвал в катастрофата, е признал вината си, съдействала е и делото е гледано по съкратената процедура. Наложената му санкция е условна присъда. От една година и 8 месеца лишаване от свобода с намаляване от една трета и отнемане на шофьорската книжка за една година. На 8 месеца, тъй като починалият няма близки, по случая няма граждански искове и частни обвинители.